Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Ето какво сме ви подготвили днес до 10 часа. Добро утро, Северозапад. В предаването ще ви покажем. След заложническата драма в Благоевград, мъжът, който предизвика ситуацията, се оказа отлом. Ние го познаваме, той лежал по психото. Не е добре. И още, какво искат гражданите на Монтана от новия кмет? След това, преди ваканцията, депутатите гласуват ударно промени в Конституцията и поправки около плана за развитие и устойчивост. Предаваме на живо. Преди премиерата на хитовата постановка професионалната